Инженер Светлозар Дамянов да бъде върнат на поста управител на ВиК Шумен. Предложението беше единодушно подкрепено от съветниците в Икономическа комисия. Те упълномощиха представителя на община Шумен инженер Митко Киров да гласува за по време на общото събрание на съдружниците във водното дружество. Те ще се съберат на 6 август, за да сменят сегашния шеф Мариан Ганчев и да изберат нов ръководител на дружеството. Упълномощава представителя на община Шумен в събранието на съдружниците да гласува за избора на инженер Светлозар Дамянов за управител на ВиК Шумен. На заседанието си през април общинските съветници единодушно поискаха Мариан Ганчев да бъде освободен от длъжност заради лоши финансови резултати, натрупани загуби и задължения и лошо качество на водата. Към това сега се прибавя и проблемът с Енергопро, посочи още Дечев. Членовете на Икономическа комисия упълномощиха Митко Киров да гласува за освобождаването на контролера на водното дружество и да подкрепи предложението на държавата за избор на нов. Припомняме, че инженер Светлозар Дамянов беше начело на ВиК от 1985 година и беше освободен от поста на 26 февруари 2010 година. Моторист загина в тежка катастрофа тази сутрин в центъра на Шумен. Фаталният инцидент стана около 8.30 часа на булевард Славянски. 46-годишният Красен Николов по прякор палаза загуби живота си след челен удар в инкасо автомобил Ford Tourneo. Мотоциклетистът карал от руски паметник в посока площад Кристал. След него в същата лента се движил Форда. Шофьорът на автомобила изведнъж предприел неправилен обратен завой и мотоциклета се врязал в лявата страна на Форда. Страшен трясък и голям рев на мотор, като е примена и само чухме един удар и това беше. Водачът на Форда, 46-годишен мъж, обяснил, че видял приближаващия мотор, но преценил, че е далече и ще успее да направи маневрата. Според очевидци обаче, мотоциклетистът се е движил с близо 80-100 км в час. Моторът се опита да спея, но не успя. Беше много силен. Свидетели на инцидента разказаха, че след удара минувачи се отзовали, за да окажат първа помощ, но шофьорът на мотора починал минути след катастрофата. Медиците, които пристигнаха на място, само констатираха смъртта на мъжа. Шофьорът на Форда е тестван с дрегер и не е отчетено наличие на алкохол. Взета му е кръвна проба за анализ, образувано е досъдебно производство и работата по случая продължава. Млад мъж е в болница след катастрофа на булевард Симеон Велики в Шумен. Инцидентът стана малко след 5 часа тази сутрин в квартал Тракия. Лек автомобил Фиат Пунто се блъсна в уличен стълб за осветление. При удара пострада пътуващият на предната дясна седалка 25-годишен мъж. Той е откаран в шуменската болница с фрактури на ребрата, зобедрена кост и шиен прешлен. Мъжът е настанен за лечение, към момента без опасност за живота. 27-годишният шофьор на Фиата с разградска регистрация е без наранявания. Той е карал автомобила с 0,52 промила алкохол в издишения въздух, отчете пробата с дрегер. Причините за инцидента се изясняват по случая започнато досъдебно производство. $10 000, за да освободи сина си от ареста, е дала на мним полицейски служител 79-годишна жена от град Смядово, по добре познат сценарий за телефонна измама. Около 11 часа вчера на домашния телефон на възрастната жена звъннал мъж, който се представил за служител на МВР. Съобщил, че синът на жената е виновен, участник в пътно-транспортно происшествие и е причинил смърт на дете. Обяснил, че е задържан в полицейския арест и за да бъде освободен трябва да даде пари. Сумата не била уточнена. Полицейският служител казал, че колкото са повече парите, толкова по-бързо ще го освободят от ареста. Час и половина по-късно жената тръгнала към изхода на града, за да остави парите под камък, каквато била оговорката. Малко преди това е срещнал мъж, който е попитал дали носи парите за свободата на сина й. Жената му предала сумата, а малко по-късно установила, че е измамена. По случая е образовано досъдебно производство. Областният управител Венцислав Венков се срещна днес с новия дистрикт гуверньор на Ротари България доктор Валентин Стоянов. На срещата присъства и президентът на Ротари клуб Шумен Стефан Начев.
Венцислав Венков изрази надеждата си, че за в бъдеще Ротари Шумен и областна управа ще си партнират. Иначе се надявам, че и за напред можем да си партнираме. Ако така нещо зависи от нас, ако ние можем с нещо да помагаме с неща, които зависят от администрацията, с удоволствие. Убеден съм, че има поле за бъдеща работа между Ротари и областна администрация, заяви дистрикт гуверньорът Валентин Стоянов. Мое задължение като дистрикт гуверньор е, както пред кметовете, които са представители на местната власт, разбира се, така и пред областни управители като вас, да излагам основните идеи, задачи на Ротари, но при вас съм безкрайно улеснен, защото се оказва, че познавате не просто работата и дейността на Ротари, а в детайли, в това число на Ротари клуб Шумен. По време на срещата дистрикт гуверньорът на Ротари България връчи на областният управител знамето на годината с логото «Променяй живота с Ротари». Статистическа информация за събития, важни дати и институти, свързани с културата на Шумен, е представена в специална брошура на Териториалното статистическо бюро. Тя е озаглавена «Шуменската култура в огледалото на статистиката» и беше представена днес от заместник кметът по култура, просвета и образование Живка Тонева и директорът на Териториалното статистическо бюро в града Танасула Настева. Свързана е с двете важни събития – годината на статистиката и кандидатурата на града ни за Европейска столица на културата през 2019 година. Книжката е подготвена като книжно тяло от статистическото бюро. Информацията, вие сте прочели, надявам се, или сега в момента се запознавате с нея, в по-голямата си част е подадена от Община Шумен и от културните институти. Книжката съдържа информация за читалищата, библиотеките, театрите и музикалните колективи, за музеите и музейните сбирки и още. Тук са изредени по години доста значими събития, с които всеки шуменец би могъл да се гордее. Информацията е подготвена от служителите на Община Шумен, както са и посочени и обекти за посещение в общината, свързани с историята и културата. И ако се загледате в тях, ще видите, че някои от паметниците на културата фигурират с две дати. Дата на откриване и дата на обявяване за исторически, за паметник на културното историческо наследство или паметникът е реставриран и обновен. Посочени са и знаковите културни прояви за 2013 година, които общината организира във връзка с кандидатурата на Шумен за Европейска столица на културата. От информацията става ясно, че нараства интереса към културните събития в града. Например, средния брой посетители на представление на Шуменския театър от 85 през 2010 година стига до 115 през миналата година. В раздела за библиотеките данните сочат, че през миналата година общия библиотечен фонд на регионалната библиотека Стилиан Челингеров и на библиотеката на Шуменския университет надхвърля 1 милион документа. Общия заед библиотечен фонд на един читател е 46 броя при 29 броя средно за страната. 35-те читалища в общината активно развиват творческа дейност, а шуменските музеи имат над 74 000 посещения през миналата година. Ансамбълът за народни песни и танци Шумен спечели първо място в 31-то издание на престижния фестивал в испанския град Кантонигрос. В фолклорния фестивал участва и детски ансамбъл Веселяче, който спечели специалната награда на публиката. И взрихме публиката общо взето, което е, дори да кажа, в конкурсната част и на всички концерти, билетите са с... нямаше свободен вход. Билетите бяха 25 евро нагоре и залата беше пълна. Много голямо име на фестивала, от Барселона с автобусите идваха. Фестивалът се е състоял между 18 и 21 юли, а в него са участвали 13 танцови колектива от 28 държави. Ансамбъл Шумен се е представил с тракийски смесен танц и шопски танц, а детски ансамбъл Веселяче е изпълнил компилация от 4 танца. Части от шопски танц, червената шапчица и доброжански танц. За пътуването много благодарим на Община Шумен, която, без която ни нямаше как да осъществим това участие. Златен медал от 13-я национален фолклорен фестивал Искри от миналото в град Априлци спечели самодейната група Иджишки на певи към народно читалище Добри Люцканов в село Васил Друмев.
Отличието е в категорията певческо изкуство, каза ръководителят на групата и секретар на читалището Мария Великова. Преди всичко искам да изкажа благодарността си към община Шумен, че финансира участието ни. Ние се представихме с типични песни за нашето село, автентични, които наистина журито даде голяма оценка за тях. Мария Великова каза още, че спечеления златен медал е в подкрепа на община Шумен за кандидатурата и за Европейска столица на културата. Състезание по парапланеризъм ще се проведе в Шумен на 3 и 4 август. За втора поредна година община Шумен и спортен клуб по въздушни спортове Лети свободно Шумен организират състезание, което е регистрирано като международен турнир и трети кръг от Национална лига на България по парапланеризъм, целно кацане Лети свободно Шумен 2013. Ще бъде проведено по правилата на Международната авиационна федерация категория 2. Старта на състезанието ще бъде както миналата година на Шуменското плато, източно от информационен център на мемориален комплекс Създатели на българската държава. Финала сме го изградили също както миналата година, долу на панорамния път на езерото и представлява една мишена, която всеки състезател трябва да оцели. За зрителите е предвидена атракция – въздушен балон за летене, който ще се издига над платото и желаещите могат да се качат в него, а по-смелите и да скочат с бънджи. Цената ще бъде около 40 лева. Официалното откриване на състезанието ще е на 2 август от 20 часа източно от информационния център на мемориален комплекс Създатели на българската държава, а стартът ще бъде даден на следващия ден от 9 часа. Очаква се в надпреварата да участват близо 40 състезатели, поканени са и участници от Гърция, Македония, Литва, Румъния, Турция. Награждаването и закриването на състезанието ще е на 4 август от 13 до 15 часа. Наградният фонд е осигурен от община Шумен. Спечелилият първо място ще получи 350 лева награда, второ място 250 лева и класиралият се на трето място 150 лева. Предвидена е и награда от 100 лева за жени.